Хубаво е, че въпреки всичко и въпреки всички избори, гледаме с усмивка, между другото, към такива репортажи. При мен са Кънчо Стойчев и доцент Георги Лозанов. Здравейте, господа, радвам се да ви видя. Благодаря, че приехте поканата ми. Добър ден. Сега, приключихме ли с джентълменските споразумения, ако трябва към днешна дата да гледаме към предстоящия избор на председател и това хубаво ретроспективно видео, което е направила колегата Нели Тодорова? С нищо не сме приключили. Ще се повтарят още много неща. Изглежда истина, че нашата памет колективна българска е до три дена. Забравяме и се продължава по същия начин. Ще се нагледаме на още джентълменски споразумения от този тип. Доцент Лозанов. И аз не съм сигурен, че може да кажем категорично, че от нещо сме се освободили, нещо сме спечелили, но един цикъл завърши с тези избори. Така да кажем, протестния цикъл в българската политика, който започна с протестите 2020-та, с една воля, подкрепена после на няколко пъти, за промяна, така се казва и партията, която водише този процес, за промяна на едно статукво, тогава заварено 2020-та. И сега ние знаем в какво се състои тази промяна, какво трябваше да се състои. Така или иначе, в момента протестните партии бяха победени. И сега се връщаме към едни партии, които преди протеста бяха в основно ГЕРБ, разбира се, но и с подкрепата на ДПС. Така че аз мисля, че ще се създаде една стабилност на победените протести. Стабилност на победените протести? Да, излизаме от протестното време, което искаше да извърши някаква по-радикална промяна в българския протестно-политически живот. Това не беше подкрепено на електорално ниво достатъчно. Предполагам, че и носише много политическа неумелост да се извърши. И в резултат на всичко това, сега го нямаме. И ще формираме едно непротестно, спокойно, твърдо и с всичките и проблеми, произтичащи от това, ново управление на страната, което ще има различни измерения и в, да, като парламент, и като председател на парламента, и като. Добре, ще стигнем до там. Само, че господин Стойчев, хващам се за думите на доцент Лозанов. Стабилност на победените протести, колко устойчива може да бъде такава стабилност на победените протести? Не съм съгласен. Моето мнение е, че протестът е пред нас. Приключихме, да, една епоха на протеста на думи, на самозваните протестиращи. Едни хора, които излъгаха пряко в очите българския народ, и те си отиват. Тук приключихме. Но протестът дълбоко в душата, на българина не е приключил. Той е пред нас. И не бива да ни подвежда факта, че като че ли обществото е някак си загубило енергия, че е пасивно. Трябва да познаваме по-добре българската народопсихология и да не бъркаме едно такова, една маска, която българина надява, като че ли е спокоен, а всъщност после отвътре му клокочи и той избухва. Виждали сме го много пъти в българската история. За съжаление, аз мисля, че истинският голям протест не е приключил, тъй като не е приключил един основен сблъсък в българското общество. А именно? Ами това е сблъсъка на между доволни от статуквото и недоволни от статуквото. Този сблъсък не е приключил. Доцент Лозанов, съгласен ли сте, че това тепърва предстои като взрив в обществото и насочен срещу политическата класа? Не обичам да казвам политическата класа, но да, към политиците. Не мога да преценя каква е готовността, така се каже, гражданската готовност на обществото от тук нататък в близко бъдеще да отново да се ангажира с търсенето на промяна и с търсенето на политически субекти, които да извършат. Не трябва да забравяме, освен това, че света се намира в тежка ситуация, на голямо противоречие. И в това отношение върват опити
българският избирател и гражданин да бъде сериозно заблуден. Защото сблъсъка в крайна сметка винаги е между диктатура и демокрация. И има риск българите да бъдат заблудени и да застанат на страната на диктатурата. Или не всички, но да могат да я подкрепят. Става дума за геополитически оси. И ние много добре знаем от коя страна е диктатурата, от коя страна е демокрацията. Това не е променено. Тези геополитически оси по някакъв начин се проектират вътре в българския политически живот. И е много важно именно в този сблъсък да успеем да съхраним демокрацията като наш път на развитие и като ценности, защото, казвам, върви доста сериозно и доста ефективен опит да се покаже. Да, това може да е диктатура, обаче тя пък и демокрацията по-струва. И така, сравнявайки някак си... Сега ще ви дам думата. Да, сравнявайки едно демократично общество със самото себе си, което, разбира се, има проблеми, по обратен скрит начин да започне да се авансира диктаторски режими или автократски, сега в някаква по-мека форма. Господин Стойчев? Съвсем общо казано, редица мислители, грубо перефразирам, определят демокрацията като управление по волята на народа. Това е една много широка, всеобхватна такава характеристика, която, вероятно, можем да се присъединим. Има нещо вярно в това. Нека погледнем каква е ситуацията от тази гледна точка в България. Къде е волята на народа, къде е волята на управляващите. В България поради са ключово важни вътрешни и външни въпроси. Имаме отчетливо мнозинство от народа, 70% и нагоре, на една позиция. По същите тези въпроси в парламента имаме отчетливо мнозинство от народни представители, пак около 70%, на точно обратната позиция. Да се удържи подобно ситуация е възможно само чрез диктатура. И то диктатура не на тези 70% от българите, а диктатура на тези 70% в парламента. Така че съм съгласен с господин Лозанов за това, че опасността от диктатура е много сериозна и аз виждам такава опасност. Но съвършено не съм съгласен с причините за такава диктатура. Да, в момент, в който мнозинството в парламента управлява против мнозинството на улицата и в страната, ситуацията е опасна. Ако обаче погледнем към избора и резултатите от избора, всъщност малко резултатите репликират това, което казвате, защото са избрани на първа политическа сила е ГЕРБ СДС, които са външно политическите фактори. Точно това казах. 70% от парламента. 70% от парламента е на едно мнение, 70% от българите на друго мнение. Е, това е конфликта. И какво става? Същото това общество е избрало проевропейските формации, които имат такава геополитическа посока. По чия воля в такъв случай се управлява? По чия воля се управлява? Дайте да погледнем нещата такива каквито са. По тази воля, тези хора, извинявайте, нали тези същите хора, които гласуват на изборите, избират. Да, видяхме 70% не гласуваха. Значи видяхме, видяхме, че 70% не гласуваха. Ние, какво искате да ми кажете, че тези хора, които не са гласували, не са български, не са български граждани, те са точно, против, точно такива, каквито сме ние на тази маса. Така, точно, абсолютно равноправни български граждани. И трябва да тази. Така честа приумица на българските политици да се нахвърлят върху народа и да казват, тези, които не гласуват, те са лошите. И така да започнат с размахан пръс. Ние трябва много сериозно да се замислим какво ни казват хората. Аз по-скоро се хващам за числата, които се цитират периодично в такива разговори. Не съм убедена доколко те са наистина чистото число и в действителност отразяват разделението на тези две групи. Част от нас, всички нас. Управляващи и управлявани в България са силно разделени. Разделение по този въпрос има в много страни. Това е част от нормалната демокрация. У нас е отвън нормалното, отвън мярката на нормалното. И това ми дава основание да считам, не говоря за утре сутринта, не ме разбирайте погрешно, че по хлопака на тенджерата се, на вряща тенджера се натиска по един начин, при който по законите на физиката рано или късно тази тенджера ще гръмне. Доцент Лозанов. Ами да, ако руската пропаганда много силно атакува съзнанието на тези 70%, накрая може и това да доведе до протести, поведени от такива партии, които сега влязаха маргинални в парламента. Надявам се обаче, това няма да се случи, защото аз не знам доколко имаме основание да говорим въобще от името на тези 70% не гласували, защо не са гласували.
според мен, повечето от тях са евроатлантически хора, които не можаха в тези избори да намерят достатъчно убедително своя представителство, което да извърши промяна. Това са хора, които искат промяна, а помниме каква промяна искаха протестите 2020. Да станем най-после същинска западна държава, а не някаква хибридно западно-източна, в която руското влияние, а това значи и корупционното влияние, да има много голям дял в социалния живот и ние да имаме повече една маска евроатлантическа, а пък фактически да си оставаме свързани с тази диктаторска по същество форма на разпределение на социалните блага и въобще на водене начин на живот. Така, така каквото в момента е в Москва. А според мен има тук риск да бъдат заблудени хората наистина, тия 70% и да бъдат поведени от някакви радикални антиевропейски и антиатлантически партии и гласове. Но на мен ми се струва, че общо взето и изборите го показват, какво избраха хората и общите настроения. Ми се струва, че хората са достатъчно разумни с това. Извън, да кажем, когато успяват да ги измамат, че битката между демокрация и диктатура всъщност е битка между русофили и русофоби. Няма нищо такова. Въпросът е дали сме за демокрация или сме за авторитарни режими, където няма свобода на словото, където няма благоденствие и така. Разбрах, да, господин Стойчев. България е направила своя избор. България е част от Обединена Европа. И това няма да се промени, каквито и приказки да слушаме, защото това е избор на България и имаме достатъчно отчетливо проевропейско мнозинство. Колкото до определението евроатлантически, ще го подмина, защото аз не се сещам за такива ценности, сега пък аз се сещам за някакви общочовешки ценности. То се превърне в клише, да, това е едно клише, аз се сещам за общочовешки ценности, аз се сещам за Библията, те ги има и в Корана, има ги преди това и в Давид и така нататък, така че много скептично се отнасям. Проблема не е дали българите искаме да сме в Европа или не. Не, ние искаме да сме в Европа категорично. Проблема е каква Европа искаме. Доволни ли сме от тази Европа? Еми не сме доволни. Мнозинството българи не са доволни. От което не значи, че те искат да излязат от Европа. Ние искаме реформирана Европа, по-друга Европа. Европа, която много повече чува гласа на хората. Стигнали сме до ситуация в Европа, точно каквато е в България. Имаме една огромно мнозинство от европейците, които са на едно мнение, а ги управлява едно друго, избрано от тези хора, бюрокрация, част от тях избрани, част от тях изобщо не избирани. Апропо тези, от които най-много ни зависи живота, те изобщо не се избират, те са назначавани. И мнозинството от българите счита, че това трябва да се промени. Ние сме за една по-добра Европа, за една по-интегрирана Европа. Да критикуваш Европа не значи, че си против Европа. Единствено този, който обича Европа, я критикува сериозно. Господа, благодаря ви, доцент Лозанов. Финални думи. Действително, трябва една по-добра Европа. И аз, даже в някакъв смисъл, ето Мелони, такива политици, които се заявяват като десни и радикални в това отношение, могат да приемат техните критики и опитите да реформират на базата на тях Европа, така че да съхранят максимално либералната демокрация, което е крайната точка на тази реформа. Но единствено почва да ме плаши, когато тези ушким големи защитници на дясната идея и на Европа се окажат защитници на Путин. Тогава се получава едно късо съединение, много опасно и рисковано, и затова да кажем пред Люпен, разбира се, предпочитам Мелони. Благодаря ви, господа, за този разговор. На мен ми беше изключително приятно и интересно, защото имаше и нюанс в позициите ви, имаше и пресечни точки и някъде там се ражда истината. Все винаги пак, да използвам ясно. Добре е да погледнем и под масата, да не би някъде тук да е Путин. Може би аз трябва да погледнем. Трябва да проверяваме преди да влезем. Путин е главите, не под масата. Няма го Путин под масата. Това главите, мога. Аз лично да ви го гарантирам. Проверявам всяка сутрин, като вляза първа в студиото. Благодаря ви, господа. Реклама сега и след това поглеждаме към Фактчек БГ. Колегата Иван Радев ще е тук, защото продължаваме своеобразна анализа на моите гости от преди секунди. Зелената сделка на прицел в предизборната кампания за Европейски парламент. Има такива нагласи. Какви са те? Всичко това след малко с Иван Радев.